фестивала. Майя Стойчева и Ивелина Станчева от вокална студия Искрица с художествен ръководител Стефка Денева към читалище Искра 1860 Казанлък изпълниха песента "Желая". Скъпи участници в заключителния фестивал, втори национален на руската песен, поезия и танц "Пуст всегда будет слънце", посветен на 70 годишнината от победата над фашизма. Скъпи гости, родители и ръководители на тези прекрасни рецитатори, певци и танцори, добре дошли в долината на розите! Добре дошли в град Казанлък! Град Казанлък е домакина на нашия заключителен етап на фестивала "Пуст всегда будет слънце". След престижното представяне на областните и зонални етапи на фестивала, след една достойна, заслужаваща уважение надпревара с много детски усмивки, вие създадохте неповторима празнична атмосфера в десетки градове на страната и доказахте, че сте от добрите, най-добри изпълнители на руски репертуар. Вашите изпълнения направиха много хора съпричастни към богатата руска култура. Чрез поезията, песните и танците, младото поколение на България изразява своята почит и уважение към всички, допринесли за победата над фашизма. Поздрав към всички вас ще поднесе кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Уважаеми господин Тончев, уважаеми участници в националния фестивал "Пуст будет слънце", дошли отдалече, отблизо, тук в долина Роз. Нашата прекрасна долина ви казва още веднъж добре дошли! Защо в Казанлък? Сигурно има въпроси. А защо не? Първо, защото е долината на розите и защото е център на България, но и защото вече поредица години тук, в Казанлък, в близост до язовир Копринка, се организира събора на Движение Русофили. А Движение Русофили е инициатор, заедно с всички национални институции, за организацията на този изключителен фестивал, който, както разбирам, набира много голяма сила и тази година в него участват повече от 3000 деца, младежи, което е изключителна заслуга наистина на движението и аз искам лично да им благодаря. Трябва сърце, трябва много обич, трябва много трепет към работата с децата и с учениците, за да може да се организира такъв голям фестивал. Затова наистина признателност към организаторите и към участниците. Добре дошли и много се радвам, че в днешния ден, както и в утрешния на Копринка, ще звучи изпълнение на руски език. Руската поезия, песен и танц ще бъдат на почет, защото и тук в Казанлък Движение Русофили организира обучение на малките деца от детските градини на руски език. А аз като ученичка и като родител си спомням, че в нашето недавно имаше време, в което ние изучавахме руски език с много голямо желание, като нашия близък славянски език. Затова радвам се, че има възраждане на тази традиция и се радвам, че младите хора, учениците и децата прегръщат песента, поезията и танца на руски език с такова желание, с каквото пеят и на български. А това е обмен не само на общата ни култура, но и обмен на много връзки и много приятелства, които занапред ще се развиват. Добре дошли, пожелавам на журито да оценява, макар че аз останах с убеждение, че всички са на първо място. Много е трудна задачата на журито, но наистина нека да оценят подобаващо усилията и емоцията, преди всичко преживяванията на участниците. На добър път на фестивала! Сега давам думата на господин Антон Тончев, заместник-председател на Национален съвет на Движение Русофили, за откриване на заключителния етап на втория национален фестивал
на руската поезия, песен и танц. Пуст всегда будет солнце. Добре дошли на всички